Град като град, ще си каже всеки. Улиците му като всички останали, булевардите му еднакви. Хората един с друг си приличат. Можеш да го сбъркаш всеки, който има бурно синьо море и неуморим топъл вятър. Но ако само за миг, кратък и неповторим се огледаш, навярно ще ги видиш. Ще ги видиш непременно даже. Те са на всеки ъгъл, насядали по капаните, следящи облаците в небесата или броящи капките в дъжда. И ще се запиташ кои са. Ще ти стане интересно, що за хора са и защо са се събрали в този град. Артисти, всички до един. Онзи ярък писък разкъсваш деня. Онзи светъл лъч пробождаш нощта. Спри се и ги огледай хубаво. Запомни ги. Непременно ги запомни. Ще чуеш думите им, ще видиш изкуството им. Завинаги ще ги помниш и градът няма да забравиш. А ако ти самият си един от тях, и градът не ще те забрави. За мен поезията е началото. Казвам да в началото бяха думите. Поезията е навсякъде в моя живот. И в общуването с хората, и в изкуството, което създавам. Живописта е поезия. Операта е поезия. Танцът е поезия. Всичко е поезия на този свят. Стига да бъде изпълнено истински, философски, задълбочено и откровено, разбира се. Така че аз казвам, да живее поезията, тя е всичко на този свят. За изкуство, аз изкуство нямам, ама най-често обиждам в музиката, пък то поезия има навсякъде. В политиката, в престъпността, навсякъде. Където се обърнеш, поезия. Аз така го виждам. Не е ли така? Да, абсолютно всичко. В касиерките, в таксиметровите шофьори, в болниците, Не, абсолютно сериозно. Аз виждам поезия във всичко. Където се обърна поезия. Не се шегувам. С Моника започнахме цялата идея за тази група и да събираме хора. И имахме като някакво вдъхновение от учебника по литература. И решихме да правим песни по текстовете на българските автори и поети. Но да, после се реално отдалечихме от тази идея. Решихме, че е по-добре да създаваме наша авторска поезия и по някакъв начин да говорим с нея на хората. Танцувам с стари спомени, часовника покрит с прах, отдавна сме забравили страх. Музика, танците действат като поезия да карат мен да танцуваме и това е наистина като изкуство стана. А ще се представиш кой си ти? Аз съм Антон, кейпов танцор от своята група Starlight. Поезията в моето изкуство се изразява в това да превръщам обикновени кадри в част от приказки или филми. Снимката е безполезна без история, както и техниката без артист, който да разгърне потенциала й. А фотограф станах едва когато усвоих свойството да пречупвам призмата на нормалното и да разказвам история с кадрите си. поезията в точно тази картина може да се изрази в това. Всъщност аз исках да изразя това, че всеки има различен поглед над света и над нещата. И под всеки в самата картина съм показала различни видове животни, защото те имат наистина много по-различен поглед над света от нас. Не само в различни цветове и форми, но като цяло, и затова реших да ги изобразя точно по този начин, с различните форми на очи, различни цветове и как всеки вижда всичко различно. В моето изкуство няма как да няма поезия. Играеш ли нещо, някоя пиеса, смисъл, трябва да има смисъл в нея и да знаеш какво искаш да кажеш на хората. Чрез някакъв начин, по който, нали, те да сами да го разберат. Не може да им го сложиш и така в чинията. Това е да се превъплатиш в нещо друго и да покажеш един вид на хората пътя. Да покажеш
кое не е хубаво, кое е хубаво. Да ги образоваш на нещо. Да им дадеш нещо от себе си. В това те да сами да развият себе си. Ролята на поезията бих казал, че е основна. Най-малкото, защото почти всички класици пишат драматургичните си материали в мерена реч. Шекспир, Молиер. Поезията като такава е част от материалите, които подготвят за актьорските училища, независимо къде по света. Конкретно, ако трябва да говоря за това как персонално ни помага в нашето изкуство, това е най-вече в състоянията, които ние трябва да представим на сцената. Тъй като поезията е нещо изключително интимно и то ни дава възможност да разглеждаме едно състояние не на повърхността, а да задълбаем много дълбоко и много навътре в себе си и да изкараме възможно така най-скритите си тайни. Това мисля. Ще строим завод. Огромен завод. С яки бетонни стени. Ще строим завод на живота. И как си го представяте това? Аз лично, докато бях 12 годишна, си представих един затвор. Това предизвикаха у мен. И да не се случи нещо по-различно. Всеки поет е артист и във всеки артист се крие поет.